Здравейте на всички в следващия епизод от моето Майнкрафт оцеляване. Аз съм Уитбулт и днес ще ходим на лов за диамант. Какой той бе? Диаманти. Охо, там има... Какой той? Еми пътеката. Значи ако продължа да копая, ще стигна до равин. Добре. Там има руди. Този бък тъпия. О май гад. Готи. Да го намалим на 2 чанка. Това Майнкрафт бъгната. Ще се върна след малко. И така. Бъга се оправи. Както виждате. Как за момент си помислих, че всичко е изчезнало и света е изгубен и тази тъпата мишка натиска по 2 пъти и че света е изгубен, че трябва да са 3, да почнем поредицата от начало, обаче не те. Какво са пече тук? 6 айра. Колко много са пекат. И направих 3 неуспешни клипа за YouTube. Не знам, нямам си на идея защо би са толкова много. Значи ни трябват панталони и каска. Първо панталони. Три неуспешни клипа, защото бяха над 15 минути. Това ще го направим айрон. Или пак не. Над 15 минути бяха клиповете и затова ще гледам този клип да не е много дълъг, като за сега губим време за спечане на Арун. Дай още 3 бе, ари бе. Много бавна. Печка. Айде още едно. Още 2. Сигурно в следващия епизод 5 ще вършим лова на диаманти, защото... знаете. Още 16 минути. 12 минути не остават. Точно за една айрон каска. Добре, аре може още 4 за това. Ви знаете, за бутушите. Ще си го оставим златни ари. Така, подготвили сме се от миналите епизоди. Първо ще покопа малко тук, за да видя дали ще намеря нещо и ще включа пак. И така, направих един тунел. Доста дългичък, обаче нямаше нищо в него. Явно щеше да се наложи да... ще трябва да се наложи. Не ще се, ами ще трябва да се наложи да намери... Ще ми изкара калел, не, пещера е там. И вече съм с айрон бутуши и си направих 2 айрон кирки. Тук за всеки случай, ако не се щупят. Да, тук. Ами така.
Подготвих се, защото бях пропуснал много неща. Така. Само да кажа, изключил съм чудовищата, защото много не съм добър, като ги убивам. Особено ендерманите, като ги ударя или като ги погледна и те ме убиват на мига. Ето на всички е те само, които умеят да ги убиват, което не съм аз. Пак повтарям, не съм аз. Ще направя урок, който може би няма да го кача днес. Ами утре най-вероятно, заедно с следващия епизод. Много съжалявам, че нямаше клип толкова дълго време. Каква дъпка. Съжалявам, че нямаше клип толкова дълго време, защото има по-важни неща от Майнкрафт. Като например училище, семейство. Ето е дупката, ето е друга. Особено сега за училище съм много ангажиран. Даже ако някой от моя клас гледа, или изобщо ако някой гледа, те знаят, че ще ходя на състезание, но това вас не ви интересува. Просто не ви интересува. Нямате работа в личния ми живот. Освен да е минал от страни на планината. Не знам, ще видим. Някои хора се оплакаха, че екран е мъничък, за което съжалявам, но така да го... Ето сега секунда само. Така да го държа, няма как да го дръжам. Тъй, че така се е най-добре. Той има някаква пещеричка. Ще отидем там и като станат 12 минути ще свършим клипа. А пак в следващия епизод ще довършим лова на диаманти. Не знам защо YouTube не ми позволява да качвам клипове над... не ми позволява да качвам клипове над 15 минути. Нямам си не представя, защо някои хора качат по 20 минути, някои хора по 1 час даже. Така че, не знам, пишете в коментарите, извините, просто хвърцам. Пишете в коментарите, ако знаете как да го правим. Ето е пещера. Ето тук ще изпълним с надеждата да намерим диамант. Само да не се претрепям. Или изобщо да не се изгубваме, защото с изгубване, как ми изкара кълъм да се не плирам. Защото с експлорването на пещери и намирането на диаманти не съм много добър. Тя пак и пещерата не е много добра. После ще изкупам този айрон. Този епизода трябва да се казва в търсене на пещера. Не е смешно, но... Някои хора се оплакаха, че ми се вижда ръката. Това е заради камера. И мисля да си купя камера, обаче няма да стане скоро. И да снимам с нея и микрофон. За да става както обикновено геймерите снимат, но това ще... вече по-нататък. Сега още сме нови. Не тук, не тук. Сега все още сме нови в YouTube.
По-скоро аз да ви нямате работа. Повечето, които гледах, които писаха и коментари, нямат YouTube канал. И също не знам дали някой се е абонирал с YouTube канал, защото не ми пише кой се е абонирал. Имам 5 абоната, пък приятелите ми, които са най-големите, на които казах, са по-малко. Те са към 3-4. Сега ще ви кажа. Да, 4 са. Още някой се е абонирал, но не знам. Може и да са 5. Аз мисля тук да приключваме епизода, защото не знам какво да правим, защото аз не виждам никъде другаде пещера, освен в следващия епизод. Не, аз през средата на епизода тук ще покопая още тунели. Ето като този, вижте го колко е дълъг сега. Само секунда. Нищо. Много е дълъг. Като стигнем от края, ще покупим малко и ще свършим епизода. Казахме 12 минути, когато станат. Ще го приключваме. И наскоро открих, вижте това долу, командата, която пише. Game Mode. Примерно 2. И съм на... И съм на... Вижте, не мога да чупя блокчетата. Вижте. Не мога да чупя блокчетата, пък като напишем наклонена черта Game Mode 0, тогава става вече, вижте как се чупят блокчетата. Това е за този клип. Абонирайте се за канала ми, харесайте клипа и до следващия клип. Чао!